Фръстрай. Гледайки тия кадри, сигурно всеки от вас ще си каже: абе, тия идиоти с какво се занимават? Защо ги фърлят тези зарове в тази купа? И сега ще ви обясним, защото отговорът е прост, като нас. Dungeons and Dragons е настолна ролева игра, създадена през 70-те години на 20 век. Много бързо обаче играта става нещо далеч по-голямо. Тя започва да вълнува всички области на нашия живот. Кино, телевизия, видеоигри, изкуство. Хората направо полудяват по света на заровете и фентазито. Абе, има ли смисъл изобщо да продължаваме да обясняваме? И сега ще видите как се играе, така че да почваме. Стъпка 1. Всеки герой принадлежи към определен клас, който показва неговото положение и неговите възможности в даденото общество, в което живее. Класът показва особеностите на персонажа. В D&D съществуват страшно много класове, някои от които не се препоръчват за начинаещи, тъй като са много сложни за игра. Тези, които се препоръчват за начинаещи, са Barbarian, Cleric, Fighter, Paladin, Rogue, Wizard. Стъпка 2. Избор на раса. В света на D&D съществуват много раси, всяка една от които има своите плюсове и своите минуси. Спители, това май ще отнеме твърде много време. Затова аз поемам щафетата от тук. И сега. Време е за приключения. Време е да представим нашият герой. Търнбъл Белобрадов. Джудже, барбериан, което с помощта на своята мощна брадва е готово да унищожи всичко, което заплашва него и духа на неговият мъртъв съветник Петел на име Пенлеве. Друго интересува ли ви? Не? Разбира се, за да играем D&D, ни трябват приятели. Ние нямаме такива, но след няколко телефонни разговора, дозина съобщения в Instagram и Messenger, намерихме хора, които да играят D&D, не приятели. Как се спира? Бъркахме адреса, бяхме на Витушка. Стан беше виновен. Да. Станчев е виновен. След като затем всичко, аз сигурно ще съм най-щастливия човек. Веднага ще значи. Някак си, така стигнахме и до играта. В малкото му хлясало подземие. На логичният въпрос защо сме под земята, ще остава вашето въображение да се сети само. Здравейте всички в нов епизод на НТТ, където днес ще изиграем един ваншот с един наш гост, който имаме днес. Може да се представиш. Казвам се Борис и съм тук, за да изиграя ваншот. Това е. Играл ли си преди D&D някой? Не. Знаеш ли за какво става на въпрос? Добре. Как си представяш Dungeons and Dragons? Добре, Горе-долу, да. Готов е за вечер. Отивам в магазин. Само дето никой не ми обясни, че тук ще трябва да седим едни 4-5 часа да играем през цялото това време. И сега, понеже това е цялостна история, ще си кажете: брат,
Ти сега ще ни накараш да гледаме 4-5 часа история. Никакъв шанс, човек. Аз няма да го издържа. Аз съм бил там. Затова ще направим най-доброто нещо, което може да се измисли. Ще си хванем така видеото, ще го спидъпнем на макс, докато аз ви разкажа какво се случва. Всичко започва през нощта. По улиците на големия островен мегаполис Ерда се чуват писъци, хора бягат, огън гори. Нашия герой Търнбол и неговите приятели Рубик, Маракас и Марс, или по-познати като The Short Kings Club, заради изтройната си джуджешка фигура и изполински ръст, се срещат на площада пред таверната, за да заглушат писъците, които им пречат да спят с малко алкохол. Тази пиянска среща обаче много бързо прераства в спор дали да сготвят петела или да не го сготвят. Няколко плесници по-късно Рубик помага на Търнбол да разреши спора, което ни довежда до първия сериозен аргумент защо D&D е велика игра. Щом петела ми те харесва. Не, че и аз те харесваш. Или на английски if my cock likes you. Както повечето пиянски свади между закоравели алкохолици, и тази приключи бързо с общото решение групата да влезе в таверната и да се почерпи. Влизайки в таверната, героите са посрещнати от мрак, тишина и похръкването на двама пияници, изпаднали в будна кома. Клуба на ниските крале, както би било по-правилно да се каже на български, обаче не се впечатлява от потискащата атмосфера. Дори напротив, виждат шанс да откраднат малко безплатно пиене. Търнбол страни. Пази петела от лапите на останалите, които допреди малко искаха да го сготвят. Марс обаче решава да направи крачка към приобщаването на гологлавото джудже. Аре бе, кажи поне петела как се казва. Майка ти. Да, приятно ми е. Аз съм Марс. Майко, ела тука. Майка ти ела тука. Майка ти много харесва него. Сам си го изпрост. Мародерството им обаче е прекъснато от странни шепоти, които изпълват таверната. Кокът се вцепенява подобно на статуя и остава неподвижен. Истеричният вопъл на Търнбол е прекъснат от още по-истеричния вик за помощ на една жена, която нахълтва в таверната с дете на ръце, което също като петела е замръзнало в неестествена поза. На челото на детето се вижда странен знак и докато останалите членове на Short Kings Club цъкат с езици на нещастието, Рубик, единственият с мозък в стаята, казва, че детето трябва да се види от отец. И тъй, към клуба на ниските крале се присъедини жената с детето. И всички заедно потеглят към църквата в края на града. Търнбол е силно разтревожен, което е разбираемо. Все пак не всеки ден любимият ти кок ще стане на камък. Отговор на въпроса какво му има на моя кок, Търнбол търси от Марс. Какво му е на петела? Мале, мисля, че кайска ще ви се гали. Според мен, моят студено сложи го в топла вода, аз ще усиля малко тази топла вода. Докато се появят мехурчета, това е добър знак. И тогава петела ще почне да се омагьосва, ще му падне пирушината, ще стане кафяв, ще стане хрупкав. И тогава поглъщаме петела и като го изкараш, ще е като нов. Не мога! Ти ще му се бати кефси, Мога да дареш малко чушчица да хапва, докато Хвърли персуейшн. Търнбол с помощта на Марс намират голям казан. Сгряват набързо водата и решават да излекуват кока. Алтернативното лечение, разбира се, е прекъснато от Рубик, който взима кока и продължава напред, следван от разочарованите си другари. Клубът стига до църквата, която повече прилича на външен кенеф, отколкото на храм. Ала не външния вид на сградата тревожи нашите герои. И то просто е една стара дървена, леко пропита врата. И в което е затворено съответно. Сега вече си. Значи, видиш ли врата в Dungeons and Dragons, това е най-гадното нещо, което може да се случи. Гледай сега какво става. Аз си меча си такова ми отварям директно вратата. Опитвам се да отворя. Странно, но вратата си е нормална. Клубът се озовава в тъмна зала, в която приглушената светлина от многото наброй свещи
защото все пак сме в църква, огряват малък ултар с отворена върху него книга. Рубик и Марс се приближават до книгата, за да я разгледат. Тя обаче е празна. Докато Рубик се опитва да разбере защо книгата е празна, едно изсъхнало ухо привлича вниманието на Марс. Той го взима и решава да го пусне точно под носа на своя другар. Ще сложа ухото в книгата и ще я затворя. Кажете ми сега как трябва да бъда подготвен за такова решение. Кажете ми как трябва да бъда подготвен за такова решение. Само си го представям как слага това и почва е така. Какво ще стане? Човека един път Това се очаква, аз съм подготвен за такива работи. става ли нещо в тази книга? Не мога да смислим някакъв ритуал. Какво да измисля сега, ми фърнат да се планат с всичките смисъл. Какво да направя? Ама ухото в книгата е детето, защото е чудо. Да оставиш и детето в книгата и купи с книгата, брат, че то... Става ли нещо? Нищо не става смисъл, това не е предназначено за такива извъртени истории. Аз ще изям ухото. Това е форма на 17 път. Да изям ухото по атрактивен начин. Марс натъпква ухото в устата си с доволна усмивка, защото е убеден, че ще стане нещо. И става. Зад гърба на Марс се появява една прегърбена бабичка, която се представя като клисарката. Търнбол, като една загрижена за своя кок майка, веднага тръгва да държи сметка на бабата. Бабата обаче е видяла толкова идиоти през дългия си живот, че изобщо не се впечатлява. Поне докато Търнбол не я хваща за расото и не се опитва да я удари в стената. Точно преди да я удари в стената, бабата прави някакви бабешки фокуси и се изпарява от хватката на могъщото джудже. А пред лицето на Търнбол тухлите се разместват и отварят таен проход. Всички са шокирани. Първо, защото Търнбол се опита да смачка главата на една баба, и второ, защото тя се изпари. Постепенно, тишината се запълва от нарастваща вибрация, която идва от детето и от кока. Подобно на паяците, скачат от прегръдката на своите майки и хукват през тайния проход. След кратко съвещание на клуба, джуджетата също тръгват по тъмния коридор. Плътната тишина ги обвива като пашкул, няколко факли мъждиво осветяват пътя им, колкото да се виждат кървавите следи пред тях. Преди да се усетят, жената е изчезнала, а факлите свършват в нищото. И пред героите стои избора дали да се върнат и да си довършат питието в таверната, или да навлязат в черната бездна пред тях. В такъв съдбовен момент изниква поговорката «Мечка страх, нисък мъж не». И разбира се, клуба се гмурва в дълбокия мрак. Его и отеца. Той се усмихва, някак мазно, по-попски, почва да говори бавно и напевно за някакви неща за демони, за окото на пода, за присъединяване към култ, но няма кой да го слуша. Под съпровода на барабанчето на маракас, Рубик изважда от палтото си кърпишка, която като я хвърли на земята се превръща в черна дупка. Разярения Търнбол заедно с Марс се нахвърлят върху попа, без да го изчакат да си приключи с водейската реч, и го хвърлят в дупката. Рубик си вдига кърпичката и прибира обратно в палтото. Оглушителен писък изпълва стаята. Героите се хващат за главите, които сякаш ще експлодират. Пода вибрира, окото бавно се затваря. Мрак отново поглъща стаята и... изведнъж тишина. Търнбол отваря очи, до него са неговите братя по ръст, те се оглеждат, отново са на площада пред таверната. От кока обаче няма и следа. Слънцето си огрява градските улици, лекият ветрец разрошва косите на героите, всичко изглежда наред. Или пък не. И ми това беше D&D. And that's all, folks. Май беше добре. Бих ли пробвал пак? Да. Без камери. Сега сигурно изглеждам като читам.